И с приятеля си се засрещнем, спрем тук разни неща. И веднага къде ми пусна. Той излезна. Чакай да пусна. Вау! Ето, говори Кой? Тук пред село сме и тук много говорят. Виждате ли как те камъни тук играят? Какво там, знам? Играят на... да не казвам. Къде са вели? Аз съм вели. Тук пръсна нещата. Арио къде си? Тук да си нещата. Взимай на мен. Извини си. Ей, караги на... What the fuck? Арио къде си? Ето тук правим пушки, бе. Събирам пушките. Да ядем малко. Реално. И те циганите тук много. Те имат циганите. Къде си да дам малко храня? Имам. Ти къде си? Аз тук сам. Да не си друг град. Какво ще? Къде си? Къде си? Да, видяхте. Видя ли? Ти си дядка? Това ли? Селени. Да хапна малко те няма да пилем. Не мисля, че вече трябва да съберем за дърво е. Да. Ай, там много има. Айде да видим. Аз си нямам брадва, но какво да правим? Ще правим. И тук само се цулат. Упс, сега имаме дърво. Аз колко дърва събрахме? Събери по-хубаво. 7. Ай, сега да пробвам. Чакай. Аз имам 7, да пробвам. Да се взимам от това. И това. Не е важно какво. Сега да взимаме куфърчето и да слагаме. Сега да спрем меч или не. Сега да спрем кирка. Меч. И продължаваме. Напрегме се металия да спрем една къщичка. Но не искам да се кейки ще направим какво. Или това е село вече. Що така са направили? И сега какво ще правим? Тук има книж. Има малко. Може да направим. Може да правим. Да събираме това. Чуя се. Се събираме. Сам се въртим. Не се въртим, я така да правим.
Точно нямаше. Чакай да направя един торч. И да ви кажем, сега ще спираме клипа, защото ще правим втора част сега. Ето, И чао. това беше от нас, хора. Да, чао.